Много болни хора, малки деца има, на които ще види здравето. Партия така ли е мафия? Аз съм длъжността. Валери Симеонов подава оставка. Не се изложи. Ти се провали. Подава оставка. Понеже да бъде малко достоинство. Ти загуби всякакво достоинство. Провалите. Развитието на Портика. Не може да влезе в парламента. Това е голям провал. За теб и се провали. Подай оставка, Валери. Оставка! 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 Валери, подай оставка и се извини на българските избиратели. След това да стани на съд, да се осъдят за нарушените закони, да се осъдят за демократичните доходи, за това, че ограби много милиони и на теб имаше политически чадър от страна на Цветанов и на Борисов. Валери Симеонов, ти олигарх! Тук трябва един човек да прави целия Аз съм убеден съм, че... Граждани на Бургас, ние сме тук, за да кажем не на олигархията, не на рекета, не на лъжата и клеветата. Всичко това днес е телевизия СКАТ и Валери Симеонов, който е олицетворение на олигархията в България. Олицетворение на порочковата медия. Олицетворение на рекета. Ние сме тук, за да кажем на бургазии, освободете се от страха. Опознайте свободата. Освободете се от страха. Бъдете свободни хора, а не роби. И ще продадете свободата. Вие сте роби на един олигарх. Драги бургазии, ние сме тук, за да кажем не на олигархията, да кажем не на рекета, не на богаташкия рекет на Валери Симеонов, който натрупа милиони на външ гръб, драги бургазии. Ние сме тук в Бургас, за да разобличим кражбите, измамите и злоупотребите на олигархията. Ние сме тук, за да покажем корупцията. Ние сме тук да кажем не на лъжата. Лъжата днес се казва СКАТ. Мафия! Ето предпоставям, ще ви дам интервю. Да, знам, че на мой гръб Изяов иска да прави рейтинг. Предаването тук много гледам предаване. Телевизия СКАТ има стотици хиляди зрителска аудитория. Разлика от нашата телевизия.